Бързо, лесно и вкусно. Тази вечер си направихме една страхотна вечеря. Имахме един колбас, чудех се какво да го правя, да не се разваля. Нарязах го и го сложих в формички за мъфини. След това реших да сложа малко подправки. Имам от тази смес, съм си направила и поръсих навсякъде. Разбих първоначално 4 яйца, видях, че са малко, след това сложих още 2, още 6 яйца за 12 мъфини. Сложих също от тази подправка, лекичко посолих и започнах да пълня в мъфините върху нарязаните колбаси. Напълниха се добре, нормално и ги сложих във фурната максимум за 15 минути. Тоест рязането на колбасите и всичко, което слагам, плюс печенето, общо 20 минути. Засякох ги и бях удивена, а вкусът беше невероятен. Виждате, сложих и зелен лук, който придаде още аромат и много вкус.